Здравейте! Аз съм доктор Алчева и съм секретар на Сдружението на педиатрите специалисти от извънболничната помощ. Работя като педиатър в болница София Мед, а също и в 15-та поликлиника в град София. Радвам се, че сме отново с вас тази вечер. Темата, която избрахме да дискутираме на нашата среща, са пневмококовите инфекции. Какво представляват те? Увеличават ли се заболеваемостта от тях, дали има сезонност и как да предпазим нашите деца от заболяванията, причинени от тези бактерии. Защо избрахме тази тема? Защото според Световната здравна организация пневмококите са причинител номер едно на болести при деца и възрастни по целия свят. Понякога изходът от тези заболявания е фатален. 1 милион деца под 5 години умират всяка година заради тези бактерии. През есенно-зимния сезон се увеличава общата инфекциозна заболеваемост, в това число и заболеваемостта от пневмококови инфекции. Тези инфекции се причиняват от стрептококус пневмония, който ние за кратко наричаме пневмокок. Пневмококът е болестотворен микроб, който е широко разпространен в природата и много устойчив във външната среда. Известни са повече от 90 серотипа с различна патогенност и разпространение. Стрептококус пневмония причинява множество различни инвазивни и неинвазивни заболявания, а именно остър синузит, възпаление на средното ухо, пневмония, гноен менингит, сепсис, остеомиелит, ендокардит, перикардит, мозъчен абсцес и други все много сериозни и опасни за живота заболявания. Най-застрашени са малките деца, защото имунната им система все още не е съвсем развита и не може да изпълнява добре своите функции. А също така и старите хора, защото при тях вече е отслабен имунитета, но има и подлежащи хронични заболявания, които довеждат до по-тежко протичане на тези инфекции. Особено разпространени са заболяванията сред децата, които посещават организирани детски колективи, детски ясли и детски градини. Високата заболеваемост се обуславя от факта, че много деца са струпани на едно място в затворени помещения, където инфекцията се предава много лесно от дете на дете. За разпространението на пневмококовата инфекция способства и фактът, че съществува така нареченото носителство. Здрави деца, които нямат никакви оплаквания, може да са носители на стрептококус пневмония. И ако вземем гърлен секрет, да изолираме този бактерии от назофарингса. Те не боледуват, но в същото време заразяват своите връстници с този бактерии и при тях заболяванията могат да протекат доста тежко. Но и децата, които са носители, ако се охладят или разболеят леко, простудят се, може бактерията да се активизира и при тях също да предизвика заболяване. Може децата, които са носители, да се разболеят от стрептококус пневмония. Аз съвсем накратко ще се спра на някои от заболяванията, които причинява пневмокока. На първо място менингитът. Това е възпаление на мозъчните обвивки. Пневмококовият менингит е с най-висока смъртност сред бактериалните менингити и е на първо място сред причинителите на менингити у нас. Допреди време хемофилус инфлуенца също беше един от най-честите причинители на бактериални менингити, но ние вече доста време имунизираме децата с ваксината Пентаксим, която съдържа антитела срещу
хемофилус инфлуенция и затова сега пневмокока остана на първо място като причинител на менингит. Пневмококовият менингит и тежките пневмококови заболявания като цяло са свързани с висока смъртност, въпреки провеждането на масивно антибиотично лечение. Оцелелите от пневмококов менингит остават с трайни неврологични последствия в приблизително 30% от случаите. В България смъртността при пневмококовия менингит достига до 43,5% при децата под 5 годишна възраст. Пневмониите са възпаление на белия дроб. Пневмококовите пневмонии преобладават при децата в ранна детска възраст до 5 години, но най-много се срещат и най-тежко протичат при децата под 2 годишна възраст. Всяка година между 11 и 12 милиона деца по света се хоспитализират в болница заради пневмонии, като водещ причинител на тези пневмонии е именно стрептококус пневмония или пневмококът. Отитът е също често срещана инфекция в детските възрасти. Това е възпаление на ухото. Засяга 75% от децата до 3 годишна възраст. При около 50% от тези деца има повтарящи се епизоди на отит до 3 годишна възраст. Отитът на средното ухо е една от най-честите индикации за предписване на антибиотици при децата. И именно масовото приложение на антибиотици за лечение на отит е една от главните причини за развитие на антибактериална резистентност. За да можем да предпазим нашите деца от тези заболявания, които ви изредих, които причинява пневмокока, ние трябва да се стремим всячески да повишим имунитета на децата. А това става с неспецифична и специфична профилактика. Коя е неспецифичната профилактика? Тя започва от самото раждане на децата. Закаляване още от най-ранна детска възраст. Често извеждане навън, дори и през зимния сезон. Разходки сред планината. Укрепване на детския организъм, приучване на децата към спорт още от малки. Правилно хранене, своевременно захранване и рационално хранене на децата с прием на необходимите микроелементи, на необходимите витамини, много белтъчини. Трябва да храним правилно децата, за да може тяхната имунна система да се справи с безброй имунните вируси и бактерии, които ги обграждат и атакуват. Но понякога това само не е достатъчно. Специално при пневмококовите инфекции, които са доста инвазивни и предизвикват тежки заболявания, е хубаво да се постави и имунизация. А вече имаме имунизация срещу пневмококите. В света отдавна има такива ваксини, но от тази година ние въведохме в нашия имунизационен календар ваксина срещу пневмококите. И от 2010 година на всички кърмачета поставяме ваксината Синфорикс. Тя се поставя на 2, 3 и 4 месеца. И след на една годишна възраст, т.е. 6 месеца след последната, трета апликация се прави една реимунизация. И с това цикълът на имунизацията е съвършен. Много опасения имаше дали ваксината ще се понесе добре от децата, дали те се притесняват, защото се поставя заедно с другата петвалентна ваксина, но наистина децата я понасят много добре и страничните реакции са в рамките на това, което е допустимо. До 24 до 48 часа децата могат да имат лека температура или неразположение. Това се наблюдава при около 25-30% от децата. Но ваксината наистина се понася много леко. И вече не закъсняха първите ефекти.
През 2011 година, след въвеждането на тази ваксина, нямаме нито един случай на дете, починало от пневмококов менингит в нашата страна. Това е наистина изключително голямо постижение. За възрастните хора също има ваксина срещу пневмококите. Това е 23-валентна ваксина, която може да се постави. Особено тези, които боледуват често от белодробни инфекции. Интересен е фактът, че много често децата, посещаващи детски градини и са носители на пневмококите, заразяват своите баби и дядовци. Разбира се, обратното може да се получи, бабите и дядовците да заразят своите внуци. Затова нека заедно да се преборим с пневмококовите инфекции и да осигурим здраве на нас, на нашите деца и на нашите родители. С това лекционната част приключи. Аз накратко говорих за пневмониите и отитите, защото в Нечко БГ имам две лекции, за които са именно за пневмонията и за отита. И не искам да се повтарям, ако искате да чуете по-подробно, вие можете да влезете и да видите тези лекции. А сега ще отговоря на въпросите, които вие сте ми задали. Ето го и първият въпрос. Здравейте, доктор Ралчева. Аз съм Майя. Синът ми е на 5 години и до 2 годишна възраст не беше боледувал, но тръгна на детска градина и вече 4 пъти имаше отит. Поставиха му и макаричка в ухото. Обиколихме много ушни лекари. Преди 2 седмици отново имаше висока температура и силни болки в ухото. И пак е на антибиотик. Какво да правим? Здравейте, Майя! Разбирам вашето притеснение, защото отитът е наистина едно изключително болезно заболяване, а и често налага даването на антибиотик. Щом като вашето дете е на 5 години, значи то не е имунизирано с тази ваксина, за която споменах, срещу пневмококите. Така че обърнете се към педиатър и моя съвет е да поставите тази ваксина, защото наистина отити могат да се причинят и от други бактерии, но най-честите причинители това са хемофилус инфлуенция и стрептококус пневмония. И аз, както споменах, след въвеждането на имунизацията си срещу хемофилус инфлуенция, броят на отитите спадна, но причинени от хемофилус инфлуенция, но стана висок този на отитите причинени от пневмококите. И сега, напоследък, наистина, след като имунизираме децата, виждам, че броят на отитите драстично е спаднал. Вече учените се надявам, че ще направят статистика и ще кажат колко е намаляла заболеваемостта от отити след въвеждането на тази имунизация. Лошото е, че за тази възраст вече ваксината не е безплатна и вие трябва да я закупите. Но в крайна сметка мисля, че си струва, за да спестите тези заболявания на детето си. И така, следващият въпрос. Той е от Гери. Здравейте, аз съм Гери. Здравейте, Гери! Дъщеря ми е на 6 месеца, на 2 и 3 месеца и направихме двете ваксини, които се поставят. Но след това се разболя. Братчето й също беше болно и се наложи да отложим ваксината. Сега е на 5,5 месеца. Трябва ли да направим и третата ваксина или не е необходимо, защото сме изпуснали срок? Гери, искам да ви кажа, че не сте изпуснали срока, ваксината трябва да се постави, ако искате да постигнете наистина високо ниво на имунна защита. Защото ако не е завършен имунизационния статус, ако не са поставени всички апликации, няма да се изгради достатъчен, но висок титър на антителата и детето няма да бъде адекватно защитено. Много добре е, че сте отложили обаче детето, когато е било болно или братството е болно.
защото ваксините се правят винаги само и единствено, когато детето е здраво и когато всички около него са здрави. Защото ако ви имунизирате вашето дете, а братчето е болно, след един или два дни то може да се зарази и вие няма да знаете дали това е реакция от ваксината, дали е ново заболяване и съответно то няма да изкази и добър имунитет. Така че, когато успеете да намерите момент и всички сте здрави вкъщи, имунизирайте вашата дъщеря. И последният въпрос. Здравейте, казвам се Мария. Дъщеря ми има заболяване на сърцето. Трябва ли да се отложи от имунизация? Здравейте, Мария. Вие не уточнявате какво е заболяването на вашето дете на сърцето, но трябва да ви кажа, че при нея е още по-належащо да се направи ваксината. Защото ако тя се разболее от пневмония или такова друго тежко заболяване, което предизвика пневмококите, това би могло да влоши основното й състояние. Покачването на температурата довежда до очистяване на сърдечната дейност. Интоксикацията също влошава сърдечната дейност. Така че при нея задължително трябва да направите тази имунизация, за да сте сигурни, че ще я защитите и тя няма да бъде в бъдеще. И така, няма други въпроси. Аз се радвам, че отново бяхме заедно. Надявам се да съм ви помогнала да разберете за тези чести и тежко протичащи заболявания и да защитите своите деца. Приятна вечер! Всичко хубаво от мен!